Двубоят започна обещаващо за русинския тим, който успя да поведе в резултата още в 12-та минута след точно попадение на Любомир Иванов. Последва оспорвана игра, но футболистите на Самир Мастънов позволиха на гостите от Разлог да обърнат мач в своя полза. Така между 64-та и 68-та минута тимът на Пирин реализира два гола във вратата на дунавци. Те се опитаха да се върнат в мача, но Любомир Иванов и Йордан Димитров проиграха двете най-чисти положения, които успяха да сътворят пред вратата на Пирин. Фенове от агитката отново се опитаха да искат обяснение от футболистите, но този път до сблъсъци не се стигна.